Здравейте и добре дошли в дългоочакваното ми видео за изхабените ми продукти. Тези са през последната повече от година, през която не съм снимала такова видео. И преди да почна ще направя две вметки. Едната е, че това са страшно много продукти, но когато ги разделим на 15 месеца, се падат по един продукт от вид на всеки няколко месеца. По един шампан на 3 месеца, по един душ гел на 3 месеца и така нататък. Така че това е някакво нормално използване, въпреки че изглежда ненормално. И втората вметка е, че нещата, които са за рециклиране, отиват за рециклиране, а капачките ги събирам за ковиози. Та ще започна направо с продуктите за тяло. От тях имам 5-6 душ гела в различни размери. Най-любимия ми душ гел е този на Биотен с какао и макадамия. Те им смениха опаковката и вече показват, тук пише, че този продукт е веган, в много продуктите им са отбелязани като веган, което е страхотно. На това текстурата му е доста богата и доста плътна, доста ароматен и като цяло получавам усещането за луксозен душ гел, когато го ползвам. Много са достъпни. А тези на Балея също съм ги препоръчвала, че са хубави, защото също са достъпни и ароматни, просто тяхната текстура е малко по-течна и пак си измиват добре, нали, то като всеки душ гел си измиват добре, просто не ги усещам толкова луксозни, иначе си вършат работата. Всичките душ гелове си вършат работата за измиване на тяло, каквато им е целта. А пък от тези на Балея имам някакво лимитирано издание, което миришеше на нещо като умекотител за чаршафи, а другият аромат е от захарна целувка. Тази серия беше много популярна преди доста години, после от време на време пускаха лимитирани издания от нея отново и на мен ми се струва, че този душ гел не беше с толкова характерния, много сладък аромат на оригиналната серия, но помня ли вече, това беше много отдавна, като цяло харесвам тази серия. Това е душ гел на Lush, Snow Fairy, това е от коледната им серия, мисля, че всичките празници ги пускат. Мирише на дъвка и мирише на дъвка за балончета. Хубав е, много мирише, но на лъж не си купувам душгелове, понеже са нормални измиващи душгелове, които ми идват прекалено скъпи за това, което са, но иначе другите им неща съм ги харесала, които са за измиване на лице, примерно. Също това е една серия душгел, осион и туалетна вода на The Body Shop Black Musk серията се води. Този комплект ми беше в подарък за рождения ден, но преди това си го бях избрала аз всъщност. Мирише малко сравнително тежко като за моя вкус. Не е тежко, да, просто не е нещо плодово, каквото обикновено ползвам някакви плодови спрейчета. Затова не мога да описам аромати, но много обичах да ги ползвам в комбинация душ гела, след това лосиона и накрая туалетната вода. На The Body Shop съм ползвала туалетните води също една, която беше май ягода и чери блосъм или нещо такова в една полусферична розова опаковка и също много ми хареса. The Body Shop има доста веган неща, от които съм доволна. Също имам няколко ексфолианта за тяло. Три на брой, два от тях са с кафе, а третия е с манго. Тези, които са с кафе, са на Organic Shop и на сапунена работилница. Сапунена работилница е българска марка. От нея съм ползвала и мисля, че душ гел, гел за измиване на лице и сапун за лице и всичките ми идват една идея малко по-изсушаващи. Не прекалено, просто са доста по-силно измиващи. А пък тази на Organic Shop, не знам каква по происход марка е, но доста харесвам повечето продукти, които съм пробвала. Тези двата ексфолианта бяха захарни, докато този, който е с манго, той беше с сол. Аз предпочитам захарните ексфолианти, тъй като солените има тенденцията, когато си ексфолирам тялото с тях, да ми щипят на кожата, понеже солта, самата сол изсушава. И другото нещо е, че ако имам някаква раничка или ухапано, или ощипано, или каквото и да е, отраскано и щипе, солта щипе на него, затова това не ми хареса толкова, колкото другите две. Пък този скраб беше доста фин и много слабо ексфолираш, много ситни частички, но миришеше много хубаво, сравнително бързо го изхабих. А пък тези двата миришат на кафе, но този беше с по-силна миризма. Този беше като някакъв крем с някакви сравнително ситни
частички в него. Това беше основно захар с малко добавки. Тоест това беше по-едро ексфолиращо, това беше по-ситно ексфолиращо. Това ми хареса повече как мирише. Това мирише по-натурално. Не мога да кажа кое от двата ми харесва повече. Може би някаква комбинация между двата, но като цяло тези скрабове с кафе са ми доста, доста любими. Два интимни душ гела на билка. Единия с лавандула, другия с календула. Лайка, невени чайно дърво, да. Като цяло непретенциозни измиващи гелчета, добре си вършат работата. Този с лавандула мисля, че беше малко по-гелообразен, този беше по-кремообразен. И като усещане на мен винаги кремообразното ми се струва малко по-луксозно, но то всъщност за измиващите свойства няма кой знае какво значение. Двата си вършат работата, харесвам ги и ползвала съм и този, който е с краставица и пъпеш и той е подобен. Хубави са като цяло, бих ги препоръчала. Същото на билка, два сапуна, от които пак единия е с роза, другия е с лайка. Изхъбих ги с единия, мисля, че с този да си мия четките за грим. А пък другия беше под душа в банята и честно казано, може би ще увелича малко използването на сапуни пред душгелове, защото са доста по-економични и също са доста по-малко замърсяващи околната среда, така че бих ги препоръчвала, но тези са, нямат някакво супер луксозно усещане, просто непретенциозни нормални сапунчета. Два крема за ръце на Балея, единия е с Орея, другия е с Лайка. Те са, понеже са на една марка, аз мисля, че са горе-долу еднакво качество ще излязат, само че този с лайка не попива много добре и не хидратира особено, даже по-зле ми се струва кожата ми, ако искам да го ползвам за сухи ръце, не помага много. Бях го взела, защото е мъничък и удобен за дамската чанта, но не мисля, че ще повторя. Докато този е доста по-богат, малко по-тежък е и попива една идея по-бавно, но пък когато попие, наистина хидратира много добре. Това не ми е първата изхабена опаковка от него, мисля, така че него повече би го препоръчала. Набилка паста за зъби, със сигурност съм изхабила повече от една паста за зъби, но другите може би са изхвърлени. Харесвам билкови пасти, защото не лютят, защото аз съм дечко и искам сладки пасти. Така, това е едно олио, което ползвах за тяло. То е от Лешник. Идва в стъклена опаковка с пипета и аз го ползвам да си мажа сухата част от тялото с масла, която са ми пръстите и въобще долната част, краката. Но рядко ги ползвам, понеже трябва хубаво да изчакам да ми попие в кожата самия продукт, преди да се облека с нещо отгоре, защото иначе усещането е неприятно. Но като цяло доста подхранващо, доста хубаво масло. Аз ползвам доста и масла за косата си в краищата и в корените и това и за коса го ползвах, освен за тяло. Доста универсално приложение, винаги препоръчвам такива натуралните масла. На Балея това е рол-он против изпотяване 5 в 1 и в момента хабя втора опаковка от него. Той е, мисля, че наистина се води против изпотяване, защото има алумини, така че ако не искате да използвате алумини, това няма да ви хареса, но ако нямате нищо против, това е наистина едно сравнително добро решение за контролиране на изпотяването до някъде, нали, не е някакъв супер перфектен, но аз не съм намерила някакъв перфектен рол-он и в крайна сметка се задоволих с това да оставя свеже усещане и потъми да не мирише и да се чувствам комфортно с него, а пък този отговаря на тези условия. Трудно ми е да харесам дезодорант, който да няма нито алкохол, нито алумини, защото то просто не прави абсолютно нищо, ако е така. Тук имам две. Това са разредители за лакове за ногти на Perfect. Да, взимам ги от другерията и тяхната история е следната. Забелязвам, че някой лак ми се е изгъстил. Отивам си, купувам разредител, разреждам си единствения сгъстен лак и прибирам това нещо в шкафа при лаковете и когато го извадя след 3 месеца отново да си разредя друг лак и всичкото вътре нещо се е изпарило. Не мога да разбера как става това. Затварям го много хубаво, много стегнато затворено и въпреки това се изпарява. И трябва да си купя ново за новия лак. Купувам си ново и след 3 месеца пак същата работа. И не мога да ги спася. Просто ако някой има идея как да ги спася, тези неща не се изпаряват. Но иначе много хубаво. То целта им е да разрежат, така че прекрасно си вършат работата, да изтъняват сгъстени лакове. Това са ми продуктите за коса. Има 3 шампуана, един балсам и 2 маски. От шампуаните имам на Конопка, на Джовани и на Санте.
Значи, до сега много съм хвалила на Конопка серията шампуани балсам, които са оранжевата, която не си спомням с каква билка беше, но казах, че ми е много добър балансиращ шампуан за мазни корени и за сухи краища. И когато харесах много оранжевия, реших да пробвам другите видове. Този е подсилващ, мисля, че за тънка коса се води, укрепващ, за изтъняла, да. И в момента по душа имам един тъмносин, който мисля, че е нещо за стимулиране на растежа. И от тези, които съм пробвала, продължава най-много да ми харесва за моята коса оранжевата версия. Затова, когато ми се изхъби сега настоящия, ще си купя отново от оранжевата версия, но Конопка си остават едни от сериите за коса, които съм ползвала, които най-много ми харесват. От към комбинация, как ми действа на косата като почистващи средства и като цена, и като икономичност, и като състав. Доста добре измиват като за бионатурални шампуани, защото обикновено ми трябва доста количество от биошампуан, за да си измия косата, но не е точно с тази марка. За разлика от това, Санте е доста по-трудно, доста повече продукт трябва да изхъбя, за да усетя косата си измита. Това е сигурно, защото няма агресивни измиващи средства, което по принцип е добре, ако предпочитате, нали, да си щадите косата от сулфати и такива неща, но аз предпочитам да си усещам косата хубаво измита, което не се случваше с този шампуан. Иначе беше свеж, с хубава гъста текстура, но ако не ми се беше паднал от абонамент на Готия, едва ли щях да си го купя. А пък този шампуан на Джовани, една приятелка си беше харесала от техния сайт много неща, искаше да пробва много неща, но да не се трупат. И затова си поръчихме заедно и си разделихме част от продуктите. За тънка коса енергизира и прави обем, и за измиване на косата от различни продукти в нея. С мандарина и папая. Беше много свеж аромат, много ми хареса като експириенс под душа. И да, добре измиваше косата, само че аз не съм забелязала някой шампуан да прави някакъв специален обем на моята коса, която е с доста тъна коса, ми е доста дълга. Така че освен просто да ми измие естествените масла от корените, което да ми направи косата да не ми е залепнала за скалпа и просто да си седи естествено, по-голям обем да ми продаде шампуана, няма такова нещо. Но все пак си върши добре работата и не бих го поръчала пак, защото просто не искам да поръчвам от сайтове и да чакам доставки. Но ако ви е любопитна марката, достъпни са нещата и бих я препоръчала. В момента ползваме ни кристали. Това е балсама от на Конопка, нали, в същата серия като шампуана, който не мога нищо специално да кажа на него. Вършеше си работата, разплиташе ми косата, което основно искам от балсама, и подхранваше, но продължавам да казвам, че оранжевата серия повече ми харесва. От маските за коса имам една на Велнея и една на Балея. От тези двете, тази с папая, а пък тази е с кокосова вода. Тази мирише много хубаво и има доста твърда маслена текстура. Не беше твърда, но беше просто по-гъста от другата, докато тази е малко по-кремообразна. И от двете, тази ми се струваше една идея по-подхранваща, но не мога да преценя точно. Мисля, че са еднакво като действие. Не са някакви супер мега гига луксозни. За подхранва и подсилва изтощената коса. Тази е с екстракт от папая с жожоба и кокосово масло. За тънка и вредена коса прави я силна от корените до върха. В момента съм с една маска на Гарние, защото Гарние вече не тестват върху животни, да се похваля, и сега ще си накупа няколко техни неща, но като цяло сегашната, която ползвам на Гарние, повече ми харесва от тази на Велнея. Това е сух шампуан и едно масло за коса на марката Soul Simple. Обясних, че много обичам масла за коса да ползвам, като си ги слагам в корените и по краищата, хубаво ги нанасям и по дължината, и си навивам косата, слагам топла кърпа върху нея и стоя така може би час-два преди да вляза да си измия косата под душа. И това ми е начина за подхранване на косама по естествен начин в дълбочина. Пише, че с мощна билкова комбинация, коприва невен, с противопърхотно и себум регулиращо действие, подхранва косама в дълбочина и придава мекота и блясък. Не съм забелязала много противопърхотно действие, но аз и без това нямам много пърхот, по-скоро ми е мазна
скалпа и ми хареса това, този серум. Сега, като го изхъбих, ще си извадя някакво друго масло да го ползвам вместо него, но предпочитам някаква комбинация от масла, каквато е това. Това са продуктите от бялата козметика за лице. След малко ще минем на изхабени гримове и цветна козметика. Но вижда се, че съм изхабила доста неща за почистване. 1, 2, 3, 4, 5, 6 мицеларни води, от които повечето са на балея. Балея имат мицеларна вода за суха и мазна кожа. И сега, освен тях, са пуснали такава серия с лавандула и такава с роза. От всичките им, които съм пробвала, и като цяло от повечето мицеларни води, които пробвам от дрогерията, не виждам много драстична разлика в почистващото им действие. Някои са по-твърди, други са по-меки и примерно тези на Балея са малко по-твърди, но като почистване, на махане на грим, махане на спирала, махане на очна линия, всичките са ми еднакви. Честно казано, няма да позная коя е, ако някой ми даде и не ми каже. Така че от тази от Биотен я взех просто за разнообразие и също ми хареса. Беше доста достъпна. Беше от по-меките води, т.е. когато я сложа върху тампончето за почистване на грим, то се напоява по-меко се напоява. Не знам как да го обясня. И не се пени толкова сякаш. Продължавам да ползвам тези на Балея, но и тази бих си я пробвала пак. Също на Оверде и друг път съм използвала тази мицеларна вода с лайм и ябълка. Доста е свежа, доста добре почиства. Преди ползвах на Аврил от биомагазините, биомаркетите, но тя също е доста хубава, но просто обичам да си взимам най-изгодния вариант, пък тази на Аврил не е най-изгодната, която съм видяла, така че продължавам с дрогериите от DM. Единствената мицеларна вода, която не ми хареса изобщо, беше това на марка Naturally Limited Edition, зимна цитрусова мицеларна вода се води. Пише, че нежно почиства лицето за най-деликатните зони, така-така. От някаква фундаментна куча ми се падна, но това изобщо не се справя с абсолютно никакъв грим. Кошмар е да се опитваш да махаш спирала и очна линия с него. Страшно много търкане, страшно много продукт отива и в крайна сметка резултатът е никакъв. Доста се измъчих с нея. Бих я препоръчала само на човек, който евентуално не носи никакъв грим и няма да се опитва да маха спирала с нея. Просто да си почисти, нали, външно и повърхностно порите, примерно, но нищо друго не прави. Това са няколко продукта за измиване на лице, пак на Балея и на Оверде и един на Хималая. Тези на Хималая, като излязах, те са три вида плодови цветни. Привлякоха ме така, че са плодови цветни. Реших да ги пробвам. Това е, пише, че без олио, goodbye only oily skin, за кожа без излишно омазняване. Честно казано, беше някакво, не ми хареса много, защото мисля, че основно наблягат на сладка опаковка и на доста ароматно сладко съдържание, но като действие нищо особено. Вътре беше един червеникаво прозрачен гел с нещо като ексфолиращи частички в него, но нито ексфолираше кой знае колко добре, нито пък измиващото свойство кой знае какво. Да, не беше някакво супер изсушаващо, почиства чат-пат, но наистина нищо особено. Не бих си взела отново от тези цветните неща на Хималая. Повече харесвам маските им за лице с ним и с глина, защото са наистина почистващи. А пък тези на Балея и на Оверде. И друг път съм взимала на Оверде този хидро-лош гел с водорасли, който пише, че е за нормална смеси на кожа и че освежава. И с микроелементи и минерали от морска вода с комбинация от алое вера. Доста добро почистващо гелче. Не се пени особено, не изсушава, но като цяло оставя кожата сочна и свежа след измиване. И винаги, когато се чудя какво гелче да си взема, и не ми се търси много, и си взимам това, защото винаги ми върши работа. А пък другото е на Балея, което доста се радвах, като го видях, че е излязло, защото е с витамин С.
и ниацинамид, което е добре за почистване и освежаване и избистране на тена на кожа, която е склонна към акне и петна, като моята. Това само по себе си не е лечебно средство, но може да е подпомагащо, нали, ако се ползват някакви други по-активни съставки в други продукти. Доста ми хареса, изобщо не е агресивно, измива доста добре, икономично, и има свеж цитрусов като аромат, но не е прекалено натрапчив. Харесал го, бих си го купила пак и бих го препоръчала. Имаме околоочен крем на Оверде, на Балея серума, който е аква. Е един крем за лице, който е дневен и нощен на Пасифика, Dream Youth се казва, и това е 50-ти фактор на Sundance слънцезащитен крем. Значи от на Оверде, техните околоочни продукти като цяло съм ползвала гелове и кремове. Това е крем, който се, ето така, се изтискваше с такава помпичка, доста удобен за използване. Хубав, нормален, хидратиращ, ежедневен крем околоочен. Ползвах го сутрин, пък вечер предпочитам някакви по-богати кремове. Но за техните гелове съм забелязала, че ако се опитвам да сложа гел под грим, т.е. отгоре да искам да сложа коректор, не ми върши работа, защото остава на тесто и се разваля, въобще започва да се събира самия продукт и въобще не се комбинира добре с други продукти. Затова друг път бих си взимала от тях по-скоро кремове, отколкото гелове. Тези неща, които са за хидратиране на лице, на Балея винаги съм харесвала този аква серум и съм го препоръчвала и друг път. Доста освежаващ, той е с хиалуронова киселина и прави лицето доста сочно и го подготвя за отгоре евентуално други по-дълбоко подхранващи продукти. Пък аз съм го ползвала и направо за под грим, но доста е такъв течен, почти не се усеща върху лицето и отначало, нали, мислиш, че все едно нищо не си слагаш на лицето. Пък това е на Pacifica Natural Beauty Dream Mute, дневен и нощен, някакъв си комплекс с концентрирани Floral Stem Cells, антиоксиданти за всеки тип кожа, също крем за лице, който пак с такава помпичка се изтискваше. Доста удобна за използване опаковка, доста хубав крем, ползвал го и също и за дневен и нощен. Мисля, че няма някакви противобръчкови твърдения, но като цяло съм доволна, защото подхарамваше кожата ми и я оставяше свежа, успокоена и хидратирана. Това, което може да не се хареса на някои хора, е, че има сравнително силен аромат, не е без аромат, но на мен не ми пречи. Като цяло на Pacifica нещата, мисля да видя да пробвам и други неща, защото до момента това, което съм пробвала, ми е харесало. На Sundance 50-ти фактор за лице, това го ползвам, да кажем, не целогодишно, но през по-слънчевата част от годината искам да ползвам слънцезащитен крем за лице, който е с висок фактор заради вредното влияние на слънчевите лъчи върху кожата. Този е сравнително тънък, кремообразен бял крем, който не се усеща мазен върху лицето, сравнително лек е. Да, усеща се върху лицето, но не е като нещо много тежко, по-скоро като нормален крем за лице. Има лек бял оттенък, така че преди да се излезе от къщи с него, може би трябва да се изчака хубаво, за да попие, за да изчезне бялото. То не е нещо особено, не е прекалено много, просто го има. И аз като сложа отгоре грим, понеже слагам грим отгоре, изобщо не се вижда този бял като филм. Това е розова вода на марката Healthy Oils, която ми дойде в някоя абонаментна кутия. Доста така, аз обичам фурални води, ползвам ги за освежаване, за почистване и като цяло за тонизиране. Влагам ги в домашни маски за лице. Доста ми хареса. Тук имат маски за лице, доста изхабени, някои такива по-еднократни, и тази е в бурканче, която също ми беше от абонаментна кутия. Тя е с черна глина, масло, чайно дърво и е почистваща за мазна кожа. Като чуя мазна кожа, си мисля, че ще е нещо изключително изсушаващо, но не беше изсушаващо. Кремообразна черна маска, която е с консистенцията на глинена. Тя си е глинена де и добре почистваше, без да изсушава прекалено, и сравнително трудно се измиваше обаче. Но като цяло съм доволна. Пише, че е с борещ
съдържание, което се бори с акне, есенциални масла. Просто не бих си я купила, защото, както казах, искам да си спестия поръчването от чуждестранни сайтове и доставка. Така че ще ползвам, което ми е достъпно тук, но ако искате да пробвате просто нещо ново, интересно, да, според мен е окей. Okay. Пък това са маски, повечето от които са от тези шит маските на Balea, които много харесвам. Изхъбила съм няколко от тях. Аква маска, такава, тази с какво се води? С аромат на манго, тази с аромат на диня, тази е с семена на коноп и тази е с кактус. Повечето са за всеки тип кожа, пише, че са, но са хидратиращи. С растителни масла и с хиалуронова киселина. И когато има хиалуронова киселина, тя винаги помага, поне при мен, да си чувствам лицето доста по-сочно и с задържана влага в самата кожа. Тази аква си остава моята любима. Тя е в постоянния асортимент и е от същата серия като любимия ми серум Balea аква, който също много съм препоръчвала. Редовната ми маска, която ползвам, когато искам да си съживя малко лицето, ако кожата ми я усещам уморена и неподхранена. Тези маски, които са плодовите, също са много хубави, но те винаги са една идея по-скъпи, а пък заради плодовия аромат, не знам дали си струва, нали, да се плаща малко повече, въпреки че и без това са достъпни. Така че свежи са и имат хидратиращо, охлаждащо действие и също бих ги препоръчала, и за тази важи същото. И тези limited edition, които са, не знам дали ми се струва, но мисля, че в тях влагат малко повече течност, или както е там, нали, има самия лист, който си слагаш на лицето, който е попил в някаква течност. Течността ми се струва доста в тези плодовите, повече отколкото в тази аква маската, но може и, нали, да просто това са някакви такива впечатления, които да си мои. Други маски най-много харесвам. Много харесвам тези на Seventh Heaven. Те са, повечето са веган, има някои, които не са, но тези, които съм пробвала, повече харесвам серията, която им е сауна, които са самозатоплящи се маски. Те са с отваря дълбоко порите, извличат на повърхността всички замърсявания, спомага за изчистване на излишните мазнини, без да предизвиква изсушаване. Те са с зеолит, който е минерал, и мисля, че това, което кара самото лице да се затопля наистина, предизвиква кръвообращението на лицето ти да се подобри и като цяло много-много хубаво почистващо и подхранващо усещане от тези маски. Затова бих ги препоръчала. Имат шоколадова самозатопляща се маска, която ми е най-любимата всъщност. А пък тази е отлепяща се, такава обелваща се маска с кокос. Аз за обелващите маски не съм убедена, че много помагат за моето лице, защото понякога просто ми дразнят лицето, като ги дръпна, вместо да ми изкарват каквито и да им мръсоти от порите. Но някои от тях помагат, някои от тях не, малко на отария е. Тази е средна работа, хубава е, но просто не е от любимият ми вид маски. Иначе, ако харесвате като цяло отлепеща маски, тези може и да ви харесат. Пък това са на Deva, едни, които се продават по 3 в пакетче. Тези са едни плодово-захарни маски, 3 вида, с боровинка, с форми и с личи. А пък тези бяха с глинени, те са с розова, зелена и черна глина. Едната е брайтънинг, просветляваща, другите мисля, че са за мазна кожа. Като цяло от тези на Deva повече харесах серията, която е с глина, понеже може би е по-подходяща за моята кожа, но понеже може би усещам и по-почистваща, докато тези, мисля, че и те се водят ексфолиращи и подхранващи, но просто не ми харесаха толкова, не мисля, че толкова ексфолират и подхранват, колкото пише, че. Те просто бяха едни много хубаво миришещи гелчета с някакви седно остатъци от плочета в тях, които по-скоро да го миришеш и ядеш, отколкото да си го мажеш на лицето. Самото мазане на лицето не усетих да прави кой знае какъв ефект за моята кожа. Да, някакво такова сладко, приятно преживяване, но просто като ефект нищо не видях.
И останаха гримове и разни други работи тук. Имаме 1, 2, 3, 4, 5 балсама за устни. Два от тях са слънцезащитни балсами за устни на Sundance. И двата са с фактор 50, но този е прозрачен и малко по-мазен и малко по-тежък, докато този има малко червеникъв цвят и е малко по-тънък и е малко по-лег. Предпочитах да нося този, защото освен всичко друго има и цвят. Примерно мога да пропусна червилото и да сложа само от този балсам и същевременно имам защита от слънцето, имам и цвят. Той има още се малко в него, може би ще го доизхъбия сега днеска точно. Но този преди, ето този се продаваше в комплект по два. Сега ще започна втората опаковка. Също тук има други балсами, които не са с фактор обаче. Единият е на Benecos. Той е с аромат на ванилия и също беше много такъв малко по-твърдичък. Не толкова лесно топящ се, но беше много хубав подхранващ. Ползвал го и сутрин и вечер. Този на, с розово олио на марката Altea Organic всъщност. Този беше по-лесно топящ се, малко по-маслен някакси, малко по-тънък и малко по-сено течен, но пак беше добре подхранващ. Просто този повече ми харесва, защото някакси повече се задържа на устните, докато този малко по-се разтопяваше. Пък този един на Велнея с кокос. Той също е прозрачен, въпреки че е такъв бял в самата опаковка, но на устните няма никакъв цвят. Икономичен е, сравнително бавно се хаби, но подхранва много добре и мирише хубаво, не е прекалено силен аромата. От всичките тези балсами най-силният аромат е този на Altea с розата. На другите са като цяло такива семпли. Този е без никакъв аромат. Сега декоративната козметика. Изхабила съм 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 опаковки от любимият ми коректор на Катрис. Напомням, че това е за 15 месеца. Той изхабила по един веднъж на няколко месеца. 4 от тях са в цвят порцелан и 3 са в цвят хъни. Номер 10 и номер 15, те доста често излизат нови цветове, т.е. обогатяват си цветовата гама, което е добре. Аз съм забелязала, че 10 ми е за под очите, 15 ми е за лицето. Винаги ползвам този коректор, когато се гримирам. Понякога не ползвам фондютен, а ползвам този коректор вместо фондютен. Т.е. не че нали, си слагам на цялото лице обилно, но примерно само на някои участъци от лицето, където искам да имам малко покривност. Слагам от коректора, разнасям с четка и просто така си го блендирам, че да ми се слее с крема за лице, който е отдолу и да изглежда естествено, без да е прекалено натрупано, защото ако сложа фондютен, понякога нали, се личи самия грим, като че присъства. Та, ако искам по-естествен завършек, слагам само коректор и затова хабия доста коректори. Не знам защо това ми е някакси странно задоволяващо. Имаме 4 фондютена, от които даже мисля, че някой ги няма вече на пазара, защото са изхабени много отдавна. Двата ми любими са Urban Decay All Nighter и Too Faced Born This Way. Те са доста известни със своята покривност. Urban Decay е този е матовия вариант, Waterproof Longwear Liquid Foundation. Моя в номер 2 и ми беше малко светъл. Не знам дали се продава пак, но това не ми е първата опаковка и мисля, че пак би си го купила, ако искам някакъв доста покривен фондютен. Доста издръжлив, много високо покритие, ползва го много дълго време. Мисля, че сега имат някаква версия, която е по-хидратираща. Не съм много сигурна, не съм ги проверявала, но като цяло доволна съм. Опаковката много ми харесва, много елегантна. Харесвам го. Това е Born This Way в цвят порцелан. Той не е толкова матов, също високо покривен, но е доста по-сочен. Някои хора с мазна кожа се оплакват от него, че не е достатъчно матиращ и доста имлащи лицето от него. Аз намирам, че с някъде през деня да сложа малко пудра, така се решава проблема с лъщенето, което при мен не се получава чак толкова с този фондютен. Доста го харесвам и ми е комфортен и също пак бих си го купила.
Това е един на Kat Von D, когато още бяха Kat Von D. Локит, основният там Фон Дютен, който беше с много голямо покритие, той не се продава повече. Този си го бях взела в много тъмен цвят и го хабих много-много дълго време, защото го хабих като го смесвах с по-светъл Фон Дютен, за да ми пасне на цвета на лицето. Цветът е Light 49, неутрален по тон, имаше доста цветове от него. А това на Too Faced Peach Perfect Фон Дютен, изхвърлям го, въпреки че има може би една трета от него останало, но просто доста време го хабих и може би вече на няколко години не искам да продължавам да си го слагам за лицето, защото може би му е изтекал срока, но това беше средно покритие Фон Дютен, сравнително сочен, не го ползвах да го фиксирам с пудра, защото ми се струваше достатъчно матиращ. Има твърдения, че е такъв нетрансфериращ се и наистина от другите ми фондютени този по-малко, нали, усещам, ако се докосна до дрехи или си пипна лицето с ръка, по-малко ми се трансферира, но аз съм забелязала, че това е по-скоро въпрос на какъв тип ти е кожата, повече отколкото какъв тип е фондютена, въпреки че от фондютена зависи, но ако ми е много мазна кожата, какъвто и фондютен да сложа, то винаги ще се трансферира. Друго нещо, това са червила и спирали. Имам изхабени 4 спирали за мигли и 2 за вежди. От спиралите на мигли, за мигли, 2 от любимите ми All Round спирала Ultra Black Extra Volume Length and Curl. Това са на Catrice. Хвалях ги във видеото ми, което е последното ми видео с пригответе се с мен. В момента хабя трета опаковка от тях. Може би повече от 3 съм изхабила. Просто едни от най-достъпните спирали в дрогерията, които вършат много добра работа, въпреки че не изглежда като нещо, кой знае какво специално. Четката е обикновена четка с ей такива реснички, не е силиконова, доста добре издържа и на пластяване, не слепва, не се рони, прави доста красиви мигли, така че много съм доволна. Другите две не са чак толкова хубави. Тази на Бене Кос почти нищо не прави за миглите ми, освен да ги потъмнява съвсем лекичко. Затова я ползвах за долни мигли. Ами от тези изцяло натурални биоспирали, по принцип такова им е действието. Леко потъмняване. Нямат някаква малко по-гъста формула, която да се насложи върху миглите и да им предаде обеми, да ги повдигне и нещо, нали, по-специално. Просто така потъмнява ги. Не мисля, че може да се мери с дрогерийни спирали от към хубаво действие. Единствената биоспирала, която съм харесала, е на Аврил, която наистина много добре потъмнява и наистина повдига и ги разделя и ги прави, нали, все едно, че не е биоспирала. Но други биоспирали не съм харесала, пък тази на Аврил, която съм харесала, тя пък много е чувствителна към съвсем малко да се намокри и се разтича. Другата спирала, тази е на Golden Rose, изтрила се, но от тези тема там три цвята, зелена, жълта и тази, като разликата им основната, мисля, че е в четките. Мисля, че тази беше за обем, но не съм сигурна. От трите, те са едни хубави, но не супер претенциозни спирали, не е най-хубавата, която съм ползвала, прави едни хубави ежедневни мигли. Не е много натрапчиви, разресва много добре, като цяло хубава спирала, но просто не ми е любимата, иначе е достъпна и ако си търсите някаква супер достъпна спирала, тази струва някъде 3-4 лева. Две спирали за мигли, едната е на Оверде, другата е прозрачна на Lumene. Споменах, че почнах много да харесвам Lumene като марка. Тази е прозрачна, но знаете, винаги спиралите за мигли, ако ги слагаме върху някакъв друг продукт за мигли, който е цветен, винаги се отцветяват. Това важи и за глосовете, за устни също. Но това го ползвах за разресване на миглите и имаше, може би, леко фиксиращо свойство, но не е някакво, нали, супер не да ги залепва. Доста естествено седят. Lumene имат и цвет. Ползвала съм и цветен такъв спирала. Така че харесвам ги като цяло. И това важи и за на Оверде спиралата за мигли. Тази е в цвят блонд. Мисля, че имат три цвята. Също така е прозрачна. Точно тази я ползвам, не знам коя поред опаковка, трета, четвърта. Различното от другите спирали е, че това, което може би няма да намерите за удобно, повечето хора не биха го харесали, че четката е сравнително голяма. Но ако имате хубави, големи, естествени мигли,
много хубаво ги срезва и също много хубаво ги оцветява и ги фиксира. Също така аз обичам да я ползвам и самостоятелно, без да имам някакъв молив отдолу, просто дава така един лек цвят на веждите и ги дефинира. Имаме това е един молив на Trendy Tup, бял, кажал молив, който изхъбих за във водната линия. Много го харесах, много добре пигментиран и издръжлив и като цяло изненадана съм, защото изобщо не очаквах да излезе нещо хубаво от него, но го изхъбих целия. Също две очни линии от любимите ми на Essence Liquid Ink очна линия, която е с ето такава четка. Също хабя поредна от нея, защото просто е супер наситена. Четката е много удобна, доста са... точно тази не е водоустойчива, има и водоустойчив вариант, който не съм го ползвала, защото просто не съм намерила нужда, защото тази е достатъчно издръжлива, никога не ми се размазвала. И струва някакви много малко пари и просто не виждам защо трябва да си търся да си купувам друга очна линия, след като тази ми отговаря на абсолютно всичките изисквания. Две основи за сенки, едната е на NYX HD. Тя е толкова стара, че е в старата опаковка. Доста харесвам тази основа. В момента пак си купих от нея и не я ползвам. Наистина прави и самите сенки да бъдат по-ярки, освен че прави самия грим по-издръжлив. Така че си струва. А пък това е, исках да пробвам на Trendy Tup базата за сенки, понеже вече имам няколко продукта от тях, които харесвам. Но тази си я купих, занесах я вкъщи, не бях я отворила 2-3 дни, хвърлих бележката и след това я отворих и видях, че вътре изсъхнало и за нищо не става. В смисъл, предполагам, че това трябва да е кремообразно, но просто то не може да го вземеш и да го ползваш по никакъв начин. Самия продукт се е свил вътре в опаковката и според мен това е индикация, че е твърде застоял на щендерите и не изсъхнал, минал му, може би срока, не знам. Щях да го върна, ако бях запазила бележката, но просто не съм и така сега ще го хвърля така. Така, това бяха всичките ми изхабени продукти за година и половина. Мисля, че нищо не съм изпуснала. Надявам се да ви беше полезно или интересно. Ако е така, ще се радвам да харесате видеото и също ще се видим скоро отново. Чао!